Здравейте хората, аз съм Валерката и помните ли клипа ми, моя клип, който е ето този. Внимание, ще снимам на The Sims 4, Minecraft и Game Deal Tycoon. Знаете, извинявам се, този човек ми каза да снимам на Minecraft в този сервер с това IP с Owner Tower Dead Master 6. Не знам, обаче брат, ако гледаш това видео, моля се, спри да ми пишеш, защото няма да е скоро, защото след малко мисля, че като спреше да снимам такова, компютъра ми ще избухне, брат. Трябва да се го поправя. И затова няма само един-два месеца, брат. Ще има епизод. Ще епизод на Need for Speed Rally, когато се хвана какво са прави. Но, както виждате... Мерси. Ето го на фасато. Даже това ще направя прекъпът към него. Изпрати до работен път, създай прекъпът. Ето. След малко ще го пусна. Не, остави си тук. Ами, брат, това беше за тебе. Просто не ми спами, ако ще спамиш. Няма да снимам за един-два месеца, за да се оправя компютъра, брат. Кучка. Какво да направя? Но просто след малко компютъра ми ще избухне. Но все пак, благодаря, че виждаш моите видеота. Но имам тайна, като няма ти я казвам, защото направо ще прирушей. Аз съм на 8 години. Казах ли го правилно? Аз съм на 8 години, брат! Добре, знам, че се издадох, обаче моят просто, брат, всеки ден влизам в YouTube. Да, брат, това беше за те и... What the fuck? Това беше. Ай, чао.